Какво направиха учениците по проект Леонардо да Винчи, ще разберем сега. Миналата година по програма Леонардо да Винчи Learning получихме възможността да отидем във Франция, в града Ларош-Сюрон, в единственото техническо училище, което е, бих казал, много добре устроено като цяло. Има всякакви специалности, все едно много училища на едно място. Огромно училището, има автотранспортна техника, бояджийство, дърворезба, газово обзавеждане, електрообзавеждане, като нашата специалност машини и системи с ЦПО. При такава машина имаше сигурно 10 такива и се обучават на тях дори. Да, техниката е на ниво. Сравнително по-нова от нашата. Да, дори... И системите им са много по-напреднали, докато ние, може би има нужда от обновяване на инвентара. Да. Дори правят различни детайли и ги продават. Да, имат собствено производство като фабрика. Имат. Малко, но покрива разходите, да речем, за заготовките, които се учат на тях. Моята специалност е машини и системи с цифровно програмно управление. Спрях се на нея поради простата причина, че в нашия град, в България, дори и в чужбина бих казал, е доста разпространена като цяло. Имам много такива заводи, в които се използва нашата специалност като цяло изобщо. Можем да сме полезни във всякакъв вид машиностроение, защото машините, нали, особено новите в момента, могат да обработват всякакъв вид материали, детайли, повърхности, отвори и то е много широко обхват от детайли, които може да произвежда. Било то за автомобилостроение, летателни апарати, машини, произвеждащи всякакви работи, всичко. Дядо ми, баща ми, войчо ми, общо взето много хора от рода ми са учили тук и ми казаха, че е приятно да изучаваш такъв вид материал.